Добро утро и от мен, Кристина Абаджиева. В навечерието сме на Рождество Христово на Бъдни вечер. Обикновено сте свикнали да ме гледате на терен, не тук в студиото на всяка сутрин, но както се казва, по Коледа стават и чудеса. Днес съм тук с Велислава Каймаканова, с която ще ви покажем наистина едни интересни и уникални коледни украшения, които може да направите от подръчни материали. Добро утро! Добро утро! Честит празник на всички зрители! Честит на вас! Благодаря! Тук сте донесли наистина много неща. Нека започнем от тази рамка, искам да я покажа, която е направена от дърво на корен и от счупено огледало, доколкото разбрах. Да, старо пластмасово огледало. Всъщност то не беше счупено, липсваше самото огледало. Аз дочупих част от елементите с идеята да го състаря, да вкарам корените. И защо, в смисъл, това е някакъв вид арт и декорация. Не бих казала, нали, буквално коледна, но така или иначе съм я направих по това време и исках да бъде част от интериора, защото винтича навлиза все повече в нашето ежедневие. От нищо нещо, от стари мебели да сътворим нещо ново. И това е в този стил, нали, като всеки може да прояви някаква креативност, да намери някое друго коренче пред блока. Ако имат някаква стара рамка, да си направят вече допълнително, ако искат, могат да си украсат. Не, виждаме тук дантелка. Да, това е с специална техника. В смисъл, всичко друго е въпрос на виждане, на творчество. Така или иначе го направих просто защото много ми хареса. И изглежда все едно от време, едно била закопана в някъде в земята и корена е поникнал. Така че това е част от декорацията, на който му се занимава, иска да прояви някакво творчество и намира в къщи някакви материали. Може да си поиграе, да си направи нещо по-интересно. Да си направи нещо по-различно, да кажем. Донесе и една много интересна така коледна елха. Нищо, че е розова. Това е заради детето. Пак казвам, аз розова елха не вярвах, че ще видя в нашия дом, но детето ми каза, искам розова елха и розова елха. И си имам една любима приятелка и жена, която плете тези невероятни неща. Диянка, много те обичам и колата ми благодарение на нея и тези дантелки в вида, в който я видяхте. И всичко, което съм подготвила днес за Коледата, защото почти всеки има баба, която плете, или вкъщи всеки има някакви дантелки, които не е задължително. Разбира се, те няма да се развалят. Така че съм измислила малко по-артистична версия на Коледата, по-винтич, модерното пак да си кажем, с бабини плетива. И не само бабини, защото моята приятелка е младичка. Така че има надежда. Плетива, како, с какво могат да се съчетят, да кажем, на елхата? Ето, тук има ангелчета, съм сложила, но понеже все пак моето дете имаше претенция елхата да си остане и с нейните играчки, например с малки бели сладки ангелчета, които могат да се приготвят това е вата с главичка. Могат също, ако имат също плетено вместо гирлянди, моята приятелка Диана го беше направила, ми беше снимала елхата, е направила с плетен гирлянд. Прекрасно! Да, и съответно и лампички. Ако се сложат, мисля, че ще стане прекрасно. И отдолу вместо традиционния памук можем да сложим дантелка, да поръсим с изкуствен сняг и ще стане много, много романтично и красиво и различно, разбира се. Нека сега се насочим към лампичките, защото знаем, че Коледа е така цветна, светеща. Пак казваме, че правим нещо, което имаме в къщи, да, като материали. И с подръчни останали. И с подръчни, да. В интернет е пълно с идеи и аз оттам съм гледала и взаимствала някои от тях. Като, например, и вече по свой начин съм се опитала, можем, например, Божието семейство да си го наредим. Това е купичка за торта нещо или за кекс. Да, ето. Подредбата е наша интерпретация. Така, примерно, нареждаме Божието семейство. И ангелчето тук до... И въпросът е да можем да вкараме вътре. Така, можем да сложим малко изкуствен сняг. Въпреки, че вътре има и от дантелката.
Можем да наръсим от изкуствения сняг, за да бъде по-романтично. Мислих си, ако имам дупчица и вентилатор, можеше да го, да го пъхна под стъклото и да... Ами да, и то щеше да го духа. И съответно, отгоре, за да ни е по-романтично, трябва да се съобразим вече с големината на фигурките или как да бъдат подредени, вероятно. Ангелчето трябва да бъде малко по-отзад. Да ги преберем леко. Тук имаме... Значи трябва да имаме, са... Трябва да са по-нисички. Да. Така. И по-навътре прибрани, за да можем да сложим. Просто е, че все пак идеята беше схваната. Ще покажем с по-малко фигурки. А, и вътре вкарваме лампички. Сега всъщност преди да сложа, имаме обикновено шише, в което сме сложили вътре, сме вкарали лампички. Тук вкарваме малко лампички, за да може да свети и при Божието семейство. Да бъде по-интересно и романтично. Слагаме отгоре. Значи, все пак този тип декорация трябва да се има предвид, че да се сложи и да седи статично. Не трябва да мърда. Ето го Божието семейство, колко прекрасно стана. И третия вариант, който искаш да пробваме... Да, с тази чаша вино, да видим какво... Обикновена чаша за вино. Единият вариант е, ако иска, може да си я декорират. Аз не съм, тъй като отнема време. Може внимателно да се навие с канап, например. Ето така цялото. Цялата до всъщност дръжката. До дръжката. Ми, всъщност, ако някой иска и чашата не иска да не му трябва след това, моята идея е, че това са неща, които ги имаме в къщи, във всеки дом ги има, че може да се направи. То може по всякакъв начин да се декорира додолу. Може дори с малко силикон да се завърти додолу. Това е единия вариант, който може да стане интересен. Вътре може да сложим малко. Значи, в интернет също е показано на картонче залепят един картон отдолу. Слага се изкуствен сняг. Слага се изкуствен сняг или памук. Слагаме вътре някаква коледна декорация. Може, ако имат малки... Шишарки, забравих думата. Ако имат малки шишарки, слагаме я. Също така, искам да опитаме да видим, да сложим и малко светлинка. Предполагам, че ще ни се получи и със светлинката. Внимателно слагаме и светлинките. Като всеки може да направи абсолютно различна разработка. Може буркани, ако имат вместо шише. Да бъде, примерно, буркан. То самия буркан може да се облепи той с нещо, с фолио, дали с гирлянд. Точно, може да бъде. Като сега тук отгоре, за да бъде романтично, за тези, които нямат, примерно, готови свещници, можем да сложим и свещичка отгоре. И сега да видим... Пуснем... Да, ето, примерно, това можем да си го сложим. И ето го. И става наистина много красиво. И натъмно ще стане, сигурно... Още приказно. По-красиво. Да. Така че наистина с подръчни материали, когато ми се обадихте, това ми беше и на мен идеята да измисля набързо нещо, което го има вкъщи, което може да бъде лесно, романтично, което примерно детето ми, като видял хата ахна, нали, което все пак всички в повечето къщи има деца, които биват впечатлени от такива декорации. И може да се направи коледната маса с някаква такава украса, която е много лесна, няма да отнеме време, всичко е налично. Разбира се, тук може всякакви панделки да се закрепат, снежни човеци, ако някой има декоративни направени, може в някакъв стар чорап да се облече, например, шишето, или пък с някаква дантелка може ето така да се декорира с дантелка. Изобщо вариациите са много. Хората предпочитат, доколкото съм запозната, така с естествена елха да посрещат Коледа. Да. И все пак с такъв тип декорация на елхата и украса, както казахте, дори при деца няма опасност да се бутне елхата, да стане беля, да се изпочупят играчките. Не, ако бабата им разреши да даде всичките си дантелки, значи всичко окей. Ами да, с естествена елха, всъщност с естествени клонки видях невероятно красива идея, която мога само да опиша и да обясна, ако някой иска да си я направи от манекен. Обикновен манекен, на който се демонстрират дрехи. Може да се клончетата да се подредят горе, да се навържат под формата на пола и да се украси.
това е когато нямаме лха, но имаме клончета, да кажем. И вече нагоре може колие да се сложи. Видях вариации на тази идея и много-много ми хареса. Ние нямахме време да се подготвим тук за нещо такова, но мисля, че всеки, който иска да направи малко по-различна лха, също ще му хареса и тази идея. Колко е важна украсата за празничното настроение? Ми това си е традиция. Това е традиция. Ми предполагам, че е важна. Пак зависи. Едва ли има човек, който като се прибере и види, че е украсено, да не се зарадва. Няма как, се пак ежедневието е едно, а празничната украса, нали за това е празнична. А вече в къщите, където има деца, всички знаят. Трябва да има украса и тя е специална. Някои хора си украсяват дори къщите и отвън. Като идеята, нали, че дядо Коледа ще ги види тях първо. Еми, много ми харесва. Обожавам светлинките, обожавам украсените дървета, всичко, което свети, наистина много ми харесва и на мен. И съм си го пожелала един ден и на нашата къща. Вероятно, все пак това е традиция в, доколкото знам повече, в Америка, или поне така съм виждала там къщите да бъдат много-много украсени, целите дворовете. Но и тук вече в България започна да се прави с много любов и с много красота цялата украса на града. Приказно и пред Народния театър. Общо вечер, ако се отиде и се види, светлинките създават прекрасна атмосфера и ни е необходима, смятам аз. Къде е разликата между традицията и комерциализирането? Зависи. Зависи кой как го усеща. Нали традицията е за това традиция, за да се повтаря. Вече има хора, които не боравят с въображение и за тях традиционният начин на подредба не ги прави в никакъв случай комерциален, според мен. Дали вече откъде ще ги закупиш? Кое е комерс по празниците? Всъщност няма. Според мен няма комерс в празника, защото това е желанието на всеки да създаде красота и уют в своята къща. На вечерието сме на Бъдни вечер. Какво ще пожелаете на българите, които ни гледат в момента? Пожелавам всеки да обича България и да каже една добра дума за нея, защото България има нужда да бъде обичана. Благодаря ви за това участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте отново с нас. В навечерието на Бъдни вечер ви пожелавам една наистина прекрасна и спокойна Бъдни вечер, посрещната с най-близките ви хора. И не забравяйте отново утре в 6:55 да бъдете с Всяка сутрин и Митко Патарински.